Здрасти, Мира! Здравей! Искаш ли да направим едно интервю? Да. Как се почувства, когато дойде в Area 52 за първи път? Мале, бях много изненадана колко е огромно тук. Факти! Какво е най-голямото предимство на Area 52 пред стандартния фитнес, освен големия микрофон? Буквално е като най-доброто кардио. 10 минути скачане са ти равни на 30 минути на пътеката, а да не говорим, че активира над 500 мускула. Как се чувстваш в Area 52 в сравнение с фитнеса? Честно казвам, тук е зверски забавно. Кое е по-мотивиращо за теб? Фитнес или скачането? Определено скачането. Не знам защо, обаче когато се изморя тук, имам чувство, че съм се изморила супер ефективно. Кога за последно се забавлява толкова, докато тренираш? Как кога? Последния път, като идвах тук. Това момиче знае какво да каже. А според теб Area 52 намалява ли стрес в сравнение с стандартната тренировка? Да, намалява го. Не знам защо, обаче когато ходя на фитнес, имам чувство, че всички ме гледат, а тук всички са дошли да се забавляват и това прави тренировката по-забавна и по-малко стресираща. И сега, един последен въпрос. Ако трябва да избираш между фитнеса и Area 52, кое би предпочела? Много ясно, че бих предпочела Area 52. Просто тук забавлението не спира. Точно така. Хайде да скачаме. Хайде!